Здравейте! Днес ще си говорим за една тиха, но наистина всеобхватна революция, която се случва точно в този момент. Първото поколение, за което изкуственият интелект е нещо съвсем нормално, като въздуха, който дишаме, излиза на пазара на труда. И това не е просто поредната технологична промяна. Не, това е едно фундаментално пренареждане на правилата на играта за всички. И така, представете си, годината е 2026-та. Точно сега. На пазара на труда излиза първият випуск, който е израснал с ChatGPT. За тези млади хора генеративният изкуствен интелект не е някаква научна фантастика, а е основен инструмент в ежедневието. Точно както калкулаторът беше за предишните поколения. И повярвайте ми, това променя абсолютно всичко. И ето тук се крие същината на въпроса. Докато завършващите днес владеят изкуствения интелект като свой роден език, бизнесът, както може да се види на този айсберг, все още използва едва 5 до 10% от неговия реален потенциал. Това създава една огромна пропаст. Само си представете каква вълна ще се надвигне, когато целият този скрит под повърхността потенциал бъде отпришен. Добре, ето и нашият план за днес. Първо ще разгледаме новата реалност на пазара на труда, след това ще видим как точно изкуственият интелект променя професиите, после ще очертаем 4 възможни сценария за бъдещето, ще видим кои са онези незаменими човешки умения и ще завършим с един много практичен инструмент за навигация в тази нова ера. И така, нека започнем с най-голямото сътресение, което вече се случва – изчезването на традиционните стартови позиции. Сещате се всички онези задачи, събиране на данни, писане на доклади, които бяха първото най-важно стъпало в кариерата, сега са първата и най-лесна цел на автоматизацията. А числата? Числата са просто категорични. Проучване на Световния икономически форум показва, че цели 54% от бизнес лидерите очакват изкуственият интелект да измести съществуващи работни места. Това е повече от половината. Просто помислете за момент какво означава това. Всичко това води до една наистина интересна промяна в структурата на компаниите. Забравете за традиционната пирамида с онази широка основа от млади кадри. Както се вижда, тази основа буквално се топи, защото рутинните задачи се поемат от изкуствения интелект. И какъв е резултатът? Структурата се превръща в диамант. Това означава много по-малко стартови позиции и в същото време много по-голяма нужда от експерти, които могат да управляват и да работят рамо до рамо с изкуствения интелект. Това, разбира се, повдига логичния въпрос, кои професии са най-застрашени и съответно кои са по-защитени в тази нова среда. Нека видим. Картината е доста ясна. Колкото по-структурирана и предвидима е една работа, толкова по-висок е и риска. Затова виждаме в червената зона администрацията, базовото програмиране и счетоводството. На другия полюс най-защитени остават професиите, които изискват емпатия, физическо присъствие и комплексно, непредсказуемо мислене, като медицински грижи, инженерство на терен и, разбира се, предприемачеството. И така, как ще изглежда бъдещето? Световният икономически форум очертава 4 възможни сценария до 2300 година, които обаче не са предсказания, а по-скоро възможности, които зависят от нашите действия днес. Всичко се свежда до два ключови фактора, както се вижда на графиката. Първият е колко бързо ще се развиват технологиите. Вторият, и може би по-важният, е колко бързо ние, хората, ще можем да се адаптираме. Точно от баланса между тези две сили зависи в кой от 4 възможни свята ще живеем през 2300. Хайде да разгледаме 4 възможности. В най-добрия случай, при бърз технологичен прогрес и висока адаптивност от наша страна, влизаме в така наречения супер ускорен прогрес – свят, пълен с нови професии и огромен ръст на продуктивността. Ако пък прогресът е по-плавен, но ние сме подготвени, получаваме Co-Pilot икономика. Това е свят, в който изкуственият интелект е наш партньор, наш втори пилот, а не наш заместник. Рисковият сценарий обаче е ерата на изместването. Тук технологиите изпреварват нашата способност да се адаптираме, което води до масова автоматизация и огромен натиск върху пазара на труда. А най-мрачният вариант е забавен прогрес. Тук липсата и на технологии, и на адаптация води до стагнация и до много сериозни социални неравенства. И така стигаме до решаващия извод. Има една мисъл, която перфектно обобщава цялата ситуация. Изкуственият интелект няма да ти вземе работата, но някой, който го владее по-добре от теб, ще го направи.
Заплахата не е в технологията сама по себе си. Истинската заплаха е да изостанеш. Добре, тогава как да се подготвим? Нека се фокусираме върху уменията, които остават уникално човешки и които, всъщност, стават все по-ценни в ерата на изкуствения интелект. Ето ги 5 ключови умения за бъдещето. Първо, грамотност, защото трябва да управляваме инструмента, а не той нас. Второ, адаптивност, защото промяната е единственото сигурно нещо. Трето, критично мислене, за да отличаваме сигнала от огромния шум, който генерира. Четвърто, социални умения. Емпатията и етиката са неща, които машините просто не могат да симулират. И накрая интердисциплинарност, защото най-големите иновации винаги се раждат на границата между различните области. И тук стигаме до една много изненадваща трансформация. Оказва се, че докато ние развиваме нашите човешки умения, технологията също еволюира. Анализ на Harvard Business Review показва, че хората все по-често използват ИИ не за работа, а за психологическа подкрепа. Той се превръща в личен, анонимен ментор, винаги на разположение, за да помогне да намерим смисъл и посока. А сега нека видим един съвсем конкретен инструмент, който може да послужи като компас в тази нова реалност, както на младите хора, така и на техните родители и учители. Платформата Profesii.info е чудесен пример за такъв инструмент. Тя използва силата на изкуствения интелект по 3 много умни начина. Чрез денонощен кариерен чатбот, който дава съвети и мотивация, чрез иновативен тест за ИИ умения, който ще покаже къде се намираме в момента, и чрез много практически видеоуроци за света на труда. И така, как може да се започне? Първо, като се тества ИИ грамотността. Но не техническите знания, а умението да се решават реални казуси с помощта на ИИ. След това, чрез разговор с кариерния чатбот, просто му задайте въпросите, които ви вълнуват. И накрая, чрез видеоуроците, за да се види на практика как точно се променя света на труда. И това ни води до финалното, може би най-важно послание. Изкуственият интелект не заменя човека, той просто променя неговата роля. В свят, в който машините могат да дават безкрайни отговори, най-ценното човешко умение е способността да задаваме правилните въпроси. Защото в крайна сметка бъдещето няма да принадлежи на тези, които просто владеят технологиите. Ще принадлежи на онези от нас, които успеят да ги впрегнат в служба на своята креативност, емпатия и цел. Бъдещето не изисква по-малко човечност. Напротив, изисква повече.